Много музика и настроение белязаха протеста на над 500 граждани от различни планински региони, които се събраха пред Народното събрание, за да изразят несъгласието си с действията на еколозите. Жителите на Банско, Разлог, Сапарева баня, Дупница и Самоков изразиха пълната си подкрепа за подготвения закон за горите и призоваха народните представители да го приемат. Протестът започна и завърши с хоро. Не ще ме химия! Не ще ме химия! Ние искаме туризъм! Искаме ски! Искаме писти! Няма да уважиме никой, ако щете и депутат или министър, който ще гласува против този закон. Искам да ви кажа малко. В Австрия, в парковите територии, 12% от парковите територии са заети с ски съоръжения. С ски. В Разлог и Банско, дето най-много надигат тия самозвани по наш край, викаме черемета, по-точно керемета. В Разлог и Банско 2,6% от парковата територия е заета от такива ски съоръжения. А кажете ми, приятели, къде е Киро на Кирия? Затова аз приканвам всички тук, които сме, ако някой път дойдат тия екотерористи тук пред Народното събрание да гласуват, да дойдеме и да ги сринеме със земята!